Състезатели, внимавайте! Е там Леля Йонка държи наградата номер 1. Представлява Кока-кола и шоколадови парички. А втори, трети и така нататък състезатели ще получат по едно пакетче вафлички. Сега, готови ли сте? Набрали сте инерция, внимавайте да не падате много и не се блъскайте. Предлагам даже да се разделите малко насам. Малко надолу. Малко, така, малко се разделете, да не се блъскате. Хайде пак знаете. 1, 2, старт! Давай! Браво! Леля Йонка знае кой е победител, тя е на финалната линия.